Σμίθκα. Здравейте, скъпи приятели! Започва предаването «Фолклорна усмивка». Днес ще ви срещнем с слънчевата и талантлива изпълнителка от ефира на FanFolk TV, Дания Пенчева, с която ще си поговорим за нейният втори самостоятелен албум «Българско момиче». Какво още сподели изпълнителката пред нашата камера, ще разберем в следващите минути. Твоите църни очи, моме, големи кът плочи. Не ти ги искам, моме, не ти ги сакам. Не ти ги искам, моме, дръси ги за тебе. Фолклорна усмивка. Гост за пореден път в предаването «Фолклорна усмивка» е прекрасната, слънчева, обичана Дения Пенчева. Дени, здравей, радвам се, че се виждаме и през новата година. Здрасти, Стояне, много се радвам, че сме заедно. През новата година, да, ние се виждахме края на миналата година. Здравейте на всички зрители на Fan TV и на Fan Folk TV. Поводът, заради който се срещаме, не е никак малък, а е доста голям и значим в твоята кариера на първо място. Акцентът тази година, че ти навършваш 10 успешни години от твоята музикална кариера, разбира се. И ето тук, пред нас двамата, стои и вторият шедьовър, така да се изразя, в твоята творческа биография, твоят втори самостоятелен албум «Българско момиче». Честито за албума! Благодаря, много дълго очакван албум. Втори в моята музикална кариера, втори самостоятелен албум. А първия албум излезе на 2010 година. Сънсънувах се казваше, това е втория ми албум. Щастлива съм, че в него намериха място много песни, които са много обичани от хората и обичани от мен. Всичките ми миксове, с които така малко или много станаха разпознаваема. И това стана една визитна картичка моя. Българско момиче, песента, която спечели награда на журналистическото жури, няколко нови песни, Лиляно моме също така и една нова песен, която е дует с една рок банда. Те са млади момчета, изключително талантливи и много харесвани. Това е, може би, най-харесваната млада банда. Рок банда. Рок-музиката, знаем, че така не е толкова популярна за жал за България, но те са млади, много амбициозни момчета, група по рок или Стерео Ръж, преди това името им беше Стерео Ръж и сега така се прекръстиха, ако мога така да се изразя. Защо точно с тях реши да работиш за направата на тази доста интересна песен, между другото? Аз ви признам, че днес сутринта за първи път чух, поздравление за което. Благодаря ти. А защо? Първо, много интересна историята, защото човека, който отговаря за групата, е мой приятел. Ние се запознахме, той се казва Кирил, и го поканих да направим дипломен спектакъл, моят дипломен спектакъл, с който аз се дипломирах в специално с актьорско майсторство и поп и джаз пеене. Беше с тях, с група по рок. Ние направихме много интересен мюзикъл, между другото, който до сега не е правен. Рок аранжименти изцяло на живо свириха в различни стилове. Фолклор, поп, джаз, дори опера имаше, което беше много интересно. И се роди идеята в последствие да направим нещо интересно като проект. И така се роди тази песен. А песента е много интересна, защото аз я чух в Австралия, когато бях на турне с Гуна, да. И това е една стара македонска песен, която е изключително обичана от хората. И решихме да я направим така с по-модерен аранжимент и да бъде по-харесвана и да се слушим от млади хора. Планираш ли да я клипираш и тази песен? Тази песен не. Повече не планирам да клипирам песни от този албум, защото в албума почти всички песни са клипирани.
Единствено тази песен и още една песен не е клипирана. Но пък ще направим едно видео с снимки, което ще бъде лирик видео. Да, за да може хората да го слушат и в YouTube. И в моята страница във Facebook могат всички зрители да харесат и там ще разбират нови неща за мен. Нови новости за мен. Фолклорна усмивка. Запали билетрено, дайчето. Се запали билетрено, дайчето. Подайчето, билетрено, два роса но. Подайчето, Дени, миналата година, както помнят и всички наши зрители, ние се срещнахме точно в навечерието на Бъдни вечер, когато вече беше презентирала Църни очи микс в ефирът на FanFolk TV и до ден днешен микса се радва на доста така завиден зрителски интерес, поръчал се и в предаването празнична на здравица. Ти самата планирала ли си самият албум, по какъв начин ще го презентираш на твоята публика? Предполагам си планирала нещо по-специално, да речем като промоция, да, примерно. Или аз ти давам идеята? Ами ти ми даваш много идеи по принцип, защото ти самия си много креативен. Не планирам промоция. Защо? Защото смятам, че представянето на албума и това, което съм направила, аз съм акцентирала на това да имат песните, клипове, да достигнат до хората. На промоцията просто няма как да присъстват моите фенове, така или иначе. Промоцията е за определен кръг от хора. И просто прецених, че няма да правя такава промоция. Самия албум е подарък за всички мои почитатели, за всички хора, които обичат фолклорната музика и всички хора, които харесват традициите, българските народни традиции. А ние трябва да си ги харесваме, защото са уникални. Попитахте въпрос за промоцията, тъй като тази година в началото на нашия разговор споменах, че се навършват 10 успешни години от твоята музикална кариера и предполагам, че това е подаръкът към всички твои почитатели и по такъв начин ще отбележиш такава немалка годишнина. Да. Едно уточнение искам само да внеса. 10 години от подписването ми с музикална компания Diapason Records. Иначе аз съм стартирал моята музикална кариера от дете. Но на професионална сцена, ако мога така да го обоснова, съм от 10 години. Защото преди 10 години спечелих награда на Пирин Фолк 2008 година, спечелих награда с песента Влюбени в тази земя. Награда на Министерството на културата. Ето. Спомних се. Беше ли този лайв, където беше с една люлка на сцена? Люлка, да, с Асамба Очинари, направихме хореография. 2008 няма да... Ето сега се спомня, защото 2008 година се завърших училище. Станах абитуриентка. И даже се явих на Пирин Фолк с абитуриентската си рокля. Жълтата. Ето. Това сигурно не се знае. Не се знае, за първи път го казвам. Ами, защото аз си казах, ами така ли иначе имам тази рокля, защо да не я снимам в... На Пирин Фолк. Ами чудесно, да. И с Чинари мислихме какъв туалет, нещо по-ярко. Ама аз харесвам жълтия цвят и ето, случиха се нещата. Прекрасно представяне, просто било ти е писано наистина от тогава да работите за така дълги години като период с твоите продуценти в момента. Спомена дипломиране, аз се хващам веднага за тази дума и нещо друго се е случило съвсем скоро в твоя живот. Похвали ни се за дипломирането. Не ме подвеждай.
Ами много хубави неща се случват в моя живот напоследък. Аз лично се определям като един много щастлив човек. Щастлив човек защо? Защото мисля, че съм положителна. А това е много важно. Човек, за да привлича положителна енергия и да бъде щастлив, той самия трябва да излъчва доброта и да бъде лъчезарен. Похвали ни се за дипломирането. Каза ми, че вече си дипломирана, взела си документа. Документа не съм го взела. Още? Той си изготвя, но до няколко месеца всъщност ще получа своите диплома и ще бъда магистър-продуцент. Ще ни загатнала последния път, като се видяхме, но ето, че вече се е случило. Да. Завършвам магистратура, продуцентство и креативна индустрия в факултета по журналистика в Софийския университет. Щастлива съм, че имах възможността да завърша тази специалност, защото тя ми помага изключително много. Погледнах на нещата, на музикалната кариера като цяло на един изпълнител, на развитието в перспектива по един съвсем друг начин. Това ми помогна да се видя отстрани и да видя аз как бих искала да се развивам тук нататък, за напред. Защото когато човек комуникира с хора, които са изключително успели в своята сфера, преподавателите ми бяха наистина едни от най-добрите и най-компетентни хора в различните насоки. PR, продуцентство в радио, продуцентство в телевизия, авторско право. По авторско право ми беше преподавател Заки, който е жури в един от най-големите формати музикални, най-добрия в България, по авторско право адвокат. Различни преподаватели в различни насоки, PR, маркетинг, менеджмент и така нататък. Познавате ли те като изпълнител в университета и знаят ли твоите песни? Ами да, знаят. Не предполагам, всички не ме знаят, но хората от моята група, които бяха, знаеха, че съм изпълнител и преподавателите разбира се знаеха. Фолклорна усмивка. Лиляно, маме, лиляно, я стани рано, призори, я стани рано, призори, либето си посрещни. Лиляно, маме, лиляно, я стани рано, призори, я стани рано, призори, либето си прегърни. За тези 10 години наистина немалка цифра, пак ще се повторя, с която доста малко изпълнители могат да се похвалят. Ако се обърнеш назад за през всичките тези 10 години, един така момент, който веднага се сещаш в кариерата ти, който ти е донесъл най-голямо удовлетворение и сама на себе си си казала, да, това е, трябва да продължа напред, защото наистина си заслужава. Те са много моментите. Най-вече моментите, когато хората са изказвали благодарност и признателност и когато съм виждала, че съм допринесла за това хората наистина да слушат музика, да слушат фолклор, да харесват всичко българско. Това е най-голямото признание за мен, защото всички ние изпълнителите правим всичко много от сърце. Както знаем, и финанси изисква музикалната кариера, и голяма отдаденост, и мисъл, и любов, и време. Това е много ценно за всеки един човек, особено времето. И когато ние даваме част от себе си, от своето сърце на хората, което е наистина много голямо и смятам, че ние изпълнителите трябва да бъдем обединени точно тая кауза, защото това е велико да пееш фолклор и да се занимаваш с фолклор. Като цяло традициите, обичаите, които цял свят хората се възхищават на българските традиции, обичаи. Спомена цял свят, а съвсем скоро при теб в твоята кариера се е случило още едно хубаво събитие с твое международно участие. Да ни разкажеш за това твое появяване извън пределите на нашата страна.
Всичко знаеш. Да, имах едно участие в Барселона, в Испания. Това е една от любимите ми дестинации, между другото. Аз обожавам Италия, Испания. Италия повече, между другото, защото така, това беше един стимул за мен да започна да изучавам италиански език преди години. Много бях впечатлена от Рим преди години. Преди 7-8 години много често пътувах, защото имах работа, имах и близки приятели, които бяха там. И това ме стимулира да уча италиански език. И когато отидах в Испания преди няколко години, италиански и испански са много близки. И се оказа, че мога да се разбирам с хората. И казаха ми ето, а то когато човек е в среда, в която може да комуникира, да се разбира, да се чувства окей, му харесва общо взето средата. И така започвах да пътувам и до Барселона и сега преди седмица се прибрах от поредното ми пътуване. Аз изключително много обичам да пътувам. Смятам, че това много обогатява личността, защото това са преживявания, които са най-ценните в крайна сметка. Времето, което да прекараме за себе си и за това да се обогатим, е изключително важно. Какво изпя? Какво изпях? Барселона. Момиче. Песента Българско момиче, която много се хареса в музея на Пикасо. Там са някои от най-популярните, най-известните му оригинали картини. Невероятно място. Къщата на Пикасо. Това е световна дестинация. И аз бях изключително впечатлена. Пях в тази акустичната зала. Те са много зали, по принцип, в този музей. И съм щастлива, че ми разреши директора на музея да изпълня моя песен. До сега не е имало изпълнител, който да е пял там. Ти си първа. Аз съм първата. Българско момиче, споменахме няколко пъти, заглавие на втория ти самостоятелен албум и разбира се песен, с която ти триумфира успешно на миналогодишното издание, 25-то юбилейно издание на Пирин Фолк, град Сандански. А тази година ще видим ли Дения Пенчева отново на сцената в Летния театър? Тази година ще пропусна. Получих, разбира се, покана за участие, но аз смятам, че няма нужда да се явявам тази година, защото миналата година се явих на фестивала, получих награда и просто аз смятам, че човек трябва да има какво да покаже, да е подготвен, да има мисия, да има идея за цялостно представяне на песен, на сценично представяне, ако щеш, но просто да се явявам всяка година, за да съм присъствие, вечното присъствие, няма никакъв смисъл. Нека хората да зажаднеят за мен. Защото аз 2008 се явих на Пирин Фолк, спечелих награда и до 2017 аз нито веднъж не се явих на Пирин Фолк. Въпреки поканите казах, не, аз не съм готова. Не съм намерила моята песен. Аз като се явя искам нещо да покажа на хората, искам нещо да подаря на хората, да дам от себе си. А за това трябва време. Не просто да се направи една песен и да се явиме на Пирин Фолк. Фолклорна усмивка. Предстои Гергьовден. В твоето семейство какво се случва на Гергьовден? Ами в моето семейство, ние понеже сме много голямо семейство, много сплотено, разбира се, обядваме традиционно, вечеряме, събираме се на една голяма дълга маса, цялата рода, както се казва. Хапваме, така. Това е общо взето. И ходиме в гората на разходки, защото там където е къщата на баба ми, тя е близо до гората в Костенец и
правиме преходи с коне. Аз обичам да язя. Сега, сега ще възвърна тази моя страст. Но понеже са много страстите, които имам, и просто няма как всичко. Но сега е хубаво времето и много ми се иска да поязди. Кой ти е любимия сезон? Лятото. А къде обичаш да спочиваш лятото? И навсякъде. На хубави места. В България или в чужбина? Насякъде. В България имаме невероятни места. Страхотна природа, море. Така че аз не ги разделям нещата. И в България има чари, в чужбина също. Това лято ми предстои да пътувам пак някъде в чужбина. Се ходи. А защото съм от София, не съм на морето. И ние от София искаме на море малко. Добре, Дени. Предлагам ти сега пак за момент да се върнем към много интересната и ефектна обложка и дизайн на самият албум. Да ни кажеш кой се погрижи за това на снимките си с един много ефектен стайлинг. Ето тук да покажем и на нашите зрители албумчето как се отваря. Ето тук вътре, скъпи приятели, ще видите CD. Има и едно прекрасно пожелание, да, което между другото на мен много силно ми направи впечатление. Какво казваш в финала на това пожелание? Няма път към щастието, щастието е пътят. Много добре казано, между другото. Мога да ти обясня защо именно това съм го казала. Няма път към щастието. Защото щастието, аз лично смятам, че щастието е в самия човек. Как може човек да обясни това, че примерно в дадена ситуация един човек би се почувствал щастлив, друг тъжен? Въпрос на гледна точка. На вътрешно усещане, може би. Усещане. Когато човек е щастлив, когато е спокоен, когато знае какво иска от живота, когато е балансиран, когато е целеустремен, тогава той е щастлив. Ако мотивацията е външна, тя е много преходна. Ако чакаме отвън да е щастието, това не е щастието. Ние трябва вътрешно да се програмираме за щастие, тогава ние ще го привличаме. Добре. Затова няма път към щастието, а щастието е самия път. Прекрасен е дизайна, между другото, на албума. Поздравления за което. Прекрасна, бяла, изчистена визия на албума. И подарък още веднъж за всички твои почитатели. И мисля с това прекрасно изречение да поставим и финалът на нашия разговор. Но все пак, ако искаш да добавиш още нещо, това, което за тези 10 години е останало недоизказано в теб, спрямо хората, които симпатизират на теб и на твоето творчество. Много неща. Има, които бих казала, но за албума бих искала да кажа, че от с голямо сърце сме го направили. Аз и целият екип искам да благодаря на всеки един човек, който вложи частица от себе си, от своя талант, от своето творчество, от своята креативност, на всички автори, на текстове на музикална компания Diapason Records и на моя продуцент Ненчо Касамов. Искам да му благодаря, защото 10 години не са никак малко. И за 10 години човек създава една много голяма връзка на приятелство. А ние с него сме приятели и искрено му благодаря, Ненчо. Благодаря ти. И един последен въпрос. За тези 10 години толкова песни, толкова музика, толкова появявания на голямата сцена, но все пак песен, в която си вложила най-голямо сърце, душа и емоция и която, с която искаш да бъдеш запомнена. С песента Българско момиче определено. Защото това е песен, която е по мой текст. Аз смятам, че ме олицетворява. В тази песен аз възпявам българското момиче, красотата на българското момиче. И наистина е вложена много, много голяма енергия, която се надявам да хората да се усетили. И съм щастлива, че и хората, които бяха и зрителите на Пирин Фолк, които следяха фестивала, са го усетили и журито. Това е песента, която много силно на мен ми въздейства. Добре. Само успех мога да ти пожелая, Дени.
И това да не ни бъде последната среща през тази година и тепърва да се виждаме само, разбира се, по хубави поводи. Аз искрено се надявам да се виждаме отново. Това зависи от двама ни. Може да се видим на морето следващия път. Но, добре. Миналата година бяхме пред Елхата, сега сме на Зелената поляна. Следващата ни среща... Стари, иначе съм си купила нов бански. Купих си нов бански от Испания, така че ето повод. Повод да ни го покажеш. Добре. Благодаря ти много, Дени, за този разговор. Беше ми много приятно, благодаря на теб и поздрави на всички зрители. Целувам ви и много, много, много ви обичам. И продължавайте да слушате хубава българска музика и може да си поръчате моя албум в ефира на FanFolk TV или може да ми пишете във Facebook страницата. Фолклорна усмивка.